Добре дошли в това видео, в което ние, Павел и Ицака, не знаехме какво ще снимаме, но от екипа ни изненадаха. Бяха събрали 7 човека, на които ние трябваше да познаем бройката хора, с които са спали. Имайки листчета с номер, ние трябваше просто да ги разпределим измежду тях. Дали успяхме? А те не ни казват. В смисъл, те няма право да ни кажат. Не, няма право. Ага. Ние ще ги ранкваме. И по-ще им кой е познал. Да. Окей. Okay. Добре. Окей. Okay. И тук имаме числа, това са им... Трябва да ги разпределим просто. Добре. Ама... Започваме с това, или? Чао, аз искам да видя какви са. 3, 3, 19. 19. Брей. 9. 9, 9. 9, 6. 11. 2. 2. Брай! Да. Как се казваш, Павел, приятно ми е. Златин, приятно ми е. А, ние сме се виждали някъде, нали? Да. Ние сме малко като колеги. Само, че вие сте в по-горния клас. Ти знаеш. Просто... Не, ютубър съм просто, занимавам се с това. А, е, какво снимаш? Криминални истории снимам и ще имам канал за подкасти и така. Яко. Искам да се занимавам с тази вашата работа, продуцентската също. О, не ти го пожелаваме. На колко години си? 21, скоро 22. Ми, реално има време, но пък може и да тъкмо да е почнал. Мопа да е мега развратен, къде знаеш. Ужас. Мислиш за играч? Ми, да, може би. О! 19? Се издава, дали е 19? Не, според мен не е 19. Той е само 20. Това не е мъжко число, само това ще ви кажа. Аз като съм момиче, как ще му солиш? Оф, ми трудно ми е да си те представя като момиче, но... Добре, така. Най-вероятно ще искам да е нещо специално за теб, което е. Ще те опозная и ще направя подарък, който е нещо специално за теб. Ако си тренирал художествена гимнастика, ще е нещо свързано с това, примерно. Да, ето шпагата ми. Аз ако бях момче, как ще да ме свалиш? Ми, не бих искал да те сваля, но... Абе, не, не. Ще се откажа. Добре. Yes. Добре, ай, три, че има много тройки. Има две тройки. Ми заповядай, мога да се върнеш там по кръгчета. Ами, дадоха ми три, но... Според мен, може би, защото бях първи и малко ме подцениха, искаха да играят по safe zone, така да се каже. Как се казваш? Вероника. На колко си години? 20. А, виж, тя е по-малка. Обаче пък е момиче. На нея е по-лесно. Ще кажеш? Че е по-лесно. По-лесно, ако даде. Е, да, да, ма тя може да иска да даде. Може да кажеш, че съм по-лесна, да? Да. Сама го каза, не знам. Добре, ето. Не. Ето, не. Добре, ами... Ти консервативна ли си? Значи не. Значи не е консервативна. Не е консервативна, да. Колко дълга ти е най-дългата връзка? 3 години. О, 3 години на 20, значи 17. Ама сама връзка ли си? Не. А. От кога до кога си била във връзка? Ме, миналата година бях. Тоест, миналата година и преди това още 3. 19 и още 3. Ама чакай сега, може тази година да е била развратната. Може те всички мечти сигурно имат такава година. Да, то е реално 19, това е възможно и за 19 часа да го направи. Ако си имаш определени неща, можеш и за един час да го направи. 19 дни можеш да го направи, ама не го е направила. Значи първо ти кажа, че е лесна, а след това ти кажа, че ще се развратна. Да, точно и аз това... Добре, ти парти човек ли си? Ходиш ли на дискотеки? Яко. Сварят ли те? Не. Какво значи? Ама това е пак такова, сварят ли, ама тя дали... Връща, бе. Чувствам се като Слави Трифонов, някакъв такъв. Стари ги питам за как ги свалят такова. Добре, нещо средно, дай нещо средно. 6. Ми айде... И мъжете пък ти пишат. Другото 11. 6, 6 е средното според мен. Ми добре, айде дай 6. Дай 6. Ама има и 9. Има и 9, да, може и да е 9. После ще я размешаме, защото май е малка, за да има чак 9. Ама чу да е малка. Чак. Чак, да. Добре, ай 6 за сега. 6. Thank you. Майко. Павката и Цака ми дадоха бройката 6, но дали е 6? В принцип ми е любимото число. На колко си години? На 22. 22. Не, виж, значи пак, то няма повече. Тема... Вайб на готин пич. Да, играч. Ако с жена бих му пуснала. Благодаря. Ти би ли му пуснала? Не. Така мога да преценя, защото не се познавате. Искаш ли станат 7? А за теб... А откъде си сигурен, че 4? 6? Е, не съм, не знам. Тогава? Добре, добре, добре. Примерно, как славаш ти на момиче? Ми зависи, някакси по-така, по-смут. Смисъл, не гледам да им задавам въпроси от рода на здрасти ти, как се казваш, на колко си, къде учиш. Нещо интересно така, по-заиграващо, да може да се закача малко повече с момичета. Я се закачи с павката.
С павлина. Айде. Чакай, мога така да те погледна по-така. Виж ме и така, ако искаш. Аха. Извинявай, обърни ми малко внимание, ако можеш. Да. Какво става? Ти често ли идваш тук? Е, не, стига, това беше много изтърквано. Да, защото студиото работим, е. Къде най-често ги сваляш? Най-често къде ги свалям? Най-вероятно в Екзе. Най-често ми се случва там да ги свалям. Екзе чава ли? Не, ма те там май... Там се свалят баяво. Там се свалят яко. А какво учиш? По принцип учи информационни технологии. Помислете си, да. Да, да. Ама пък е готин. Да, готин е. Информационни технологии, реално какво ще правиш? Excel, таблица. Програмиране, не, програмиране. А, програмиране, това е друго, това е информация. Това е да не се залъжеме за оня случай с... Да. Той даже, ма чакай, той реално е готин. Ще има и пари, защото ще е програмист. Искаш ти гаджет да направя, бе? Еми, добре, айде, какво да те правя, айде. Аз мисля, че високо... За мен е 11. Може и 19 да е. Или 9. Те всичките. Или всички или може това да са така. Добре, айде 11 за сега. Айде 11. Защото е някакъв готин. Да. Виж как се радва, може би познах. Да. Ами може пък да е бил 3 и такова 11. Е, благодаря. Е, мерси. Павката и Цака ми дадоха 11. Дали е толкова, дали не, никаква идея. Хубаво число е, да, две еднакви цифри винаги е хубаво, но не знам. Здрасти. Здрасти. Павел съм аз, приятно ми. Георги, приятно ми. Христо. Георги. Си много готин, много си фешен. О, вау! Плюс три мъчета. Е така, бам. На колко години си? Да. Познай. Е, сега ще се обиди, че съм казал на... Може да е точно колкото е бройката. 19. 3! Не знам. Какво правиш, Гошко? Добре, от какво занимаваш? Уча мода в момента. Да, изглеждам човек, който учи мода. Долу-горе. Ти ли си те развратни хора ли са? Те много обичат да пият, така че... Да. Отгоре, да. Ти си пияница. Здравей, разбрах на колко си, на 9 или на 19? На 9 или на 19? 9. Добре. Да. Зависи от настроението. По принцип не пия, но ако е петък, някакси деня просто ми крещи. Пий, и аз пия. Ден на майстора. Кой е то деня? На кого викаш деня? На господин Петък. Просто стане ли петък, трябва да пия. То кумшията. Чука, прави. Ти, Гошо! Загрижен ли си за външния ти вид? Не. Не обръщаш много внимание. Заобщо. За колко време се оправяш сутрин, да кажем? Около 25 часа. Окей, ясно. Добър отговор. Имаш ли увереност? Ау. Ти си най-увереният тип. За съжаление. Изглеждаш малко притеснен, защото ще ти познаем бройката. Може би. И всички ще я разберат. Олей. 9 според мен. 9, 2, 3... Няма ли 0? А, не. 19. 9 според тебе. Що? Не знам. Такъв готин. Ми да. Ми айде, добре. 9. Айде, добре. Сигурно и той е 2, такова. Ей, добре. Дадоха ми 9. Само 9. Заповядай, Павел, съм аз, приятно ми е. Маги, приятно ми е. Маги. Христо. Маги. С какво занимаваш? Студентка съм в Софийски, комуникационен менеджмент. А тя комуникира постоянно. Какво значи това? Медиокомуникации, по-просто казано. Медиокомуникация. Да. С кой си комуникираш? Зависи. Кой ти пише, с него си комуникира. Чат пат. Забиват ли те постоянно дискотека? Не. Е, мацко, какво сте? имаш страшни очи. Мерси. Що така ти спала гласа? Е, не, така нали забиват? Така ли забиват? Да. Дискотеката мен постоянно ме забиват така. Някакви чичковци. Чакай! Имате ли повече колеги? В смисъл, повече мъже ли сте специалността или повече жени? Повече момичета. Но горе-долу балансирано. Тоест, ако има повече, ако има по-малко момчета, за тях има повече избор, а за вас имам по-малко избор. Което предразполага, вие да сте по-отворени към някакви приключения. О, бах ти, аз съм психолог. Не мисля, че момичетата подбират много. Не мислиш? Ходиш ли честно на дискотека? Е, случва се, да. Пиеш ли? Да. Взимаш ли някакви други вещества? Не. Никога? Никога не съм взимала. Пушиш ли? Да. Не ми изглежда на 19, нито на 2-3. Аз си мислих, че за връзки ще ме питате и за такива отношения. Имаш ли връзка в момента? Връзка си? Ами да, имам от година и месец и преди това имах една връзка година и половина. А на колко си? 21? 20. Е, виж. 3 години горе-долу вързана, кажем 2 години и нещо. Да. Не ми изглежда нито на 2, нито на 3, нито на 19. Сигурно е някой от 6 и... Или и другите числа. Или 9, да. Не, 6, не. О, най-че може да е 3. Тя може да е така някаква консервативна. Две връзки имала. Ти консервативна ли си? Не. А, чакай! Две връзки си имала за винаги. Не, това са единствените дълги. А, дълги. А колко връзки си имала? Не съм ги броила. Тя каже... Не ги броила.
Хм. Виж, не си брила връзките. О, значи 19. Не. Да, значи не е 19. Добре, не е 19. 3 или 2. Издаде се. Според мен е 6, ама после ще разменим. Добре, айде. Благодаря. И това като комплимент го прие. Благодаря, мерси. Момчета ми дадоха числото 3, което мисля, че е окей. Адък съм аз. Павел, приятно ми е. Какво става? Нищо. Караш ли уинцър? Карам. Изгледаш на човек, който кара на уинцър. Да. Нема и така става. Има ли... Си голям играч, ето не. Има ли мацки по плажа, които се кефят? И дай не. И какво казват? Е, бах ти големия уинцърф имаш. Уинк. Примерно, да кажем. И ти казваш, да видиш платното ми. И те го виждат, защото той е отвънк. Да. И казват... Аба, те са с едни такива специални бански. Ти с него ли си? Дето е прилепнал такъв... Водостойчив някакъв, да я знам. Неопрен му се вика. Как? Неопрен. Неопрен ли си? Не. Не. Значи гол. Бански. Той може да е там по плажа, рускини, украинки идват на морета, румънките. А елате ми научи тук на сърфа, отива на дълбокото. Води ги на дълбокото. Ма изглежда се едно, не ги забива. Просто изглежда се едно си чува с тях, ама не прави нещо. Добре, ама не става 19, той изглежда на 19. О, той е лакъв, да, той е лакъв. О, да, той е рапър. Такъв, да. Да, да, това, но ние после ще ги разменим. Да. Ние много давахме такива някакви нормални числа на тях, пък тях трябва, сигурно той е с 19. Добре, 2, да, не си не прича повече на 2, съжалявам. Да, 2. На него ще му дадем друго, обаче сега ще дойдеш. Ще краеш. Павката и Цака ми даваха номер 2, което, тъй като аз съм сърфиш, че... Не, в смисъл, не. Какво става? Иван, Христо. Приятно ми е. Павел. Какво се занимаваш? Общо, взето в момента снише спортове. Момичето не харесва това. Да. Какви спортове? Сноуборд, ски, сърф. А, уиндсърф или сърф? Хавайка. Е, момичето вече това го харесва. Да, да, да. Имаш пари? Може да има, може и да няма. Ай, кажи ли? Ама чакай, тук в България как се кара такъв нормалния сърф? Хавай. Хавайка само ако има вълни. То няма вълни. Има, много рядко надолу, има. На юг има. Има на юг. Виж, аз съм хубав. Да го спалям. В Гърция, в Турция. Е, колко си години? 20. Той оня ден има рожден ден. Еми ето. За всяка година по една. Не, не, той не е 19, ние трябва да дадем 19, после ще ги разменим. Защото не е 19. Но не ми изглежда като на човек, дето има 19 бройки. 16 има. Слаг и готин е. О, очилата са Гучи. О, да, това е важно. Best kept secret. Има дрип. Ми добре, айде 19, ама и според мен 19, ама няма си 19. Ми Павката и Цака ми даваха 19, щом така мислят. Пласкан съм. Аз бих разменил няколко. И аз бих разменил много. Не много, двама, трима бих разменил. Не, бих си я оставил така. Да, и според или, мен. Или 6, или 3 е тя. Според мен или 3, или 2 всъщност. Ти 9 ли си? Не знам. 9 ли съм? На него му вземи 19-ката. Сори. Така каза шефа. Ама с какво ще го размени, бе? Не знам. Тя каза, чакай един, кой прилича на 19-ка? Никой не прилича. Аз все едно съм виждал 19-ки на улицата. Жена, 19-ка ли си? И шачката. Не. Шачката ми прилича на 45 поне. Не го обижди. Да, съжалявам. 70. Чакай сега, той е друго. О, това не сме го коментирали. Виж, за момчетата е готино да имаш над 20. Готино ли? А за момичетата е да имаш над 20. Защо е така? Чакайте да допитаме до хората. Така ли? Така, ли? Така е. Що? Според мен тази догма в обществото за това, че ако една жена е спала с много мъже, той е лека, а мъжът е играч, бих казал, че е правилна, защото даже мога да кажа една такава наша кривата фраза за ключа и ключалката, но просто ако една ключалка отключват много ключове, просто тя не е сейф, не може да ни защити това, което е зад нея, докато един ключ, ако отключва много ключалки, се превръща в мастерки, което го прави още по-ценен. За мен има значение, с колко е смисъл, сега няма как да тръгна с някой, който има 100 бройки. Това означава какъв е смисъл, демек той няма да бъде само с мене през цялото време. Предпочитам жената да има по-малко бройки, реално всички момчета биха предпочели така, защото все пак самия опит идва от пътите, в които тя е правила даденото нещо, а не от това с колко е била. За мен, ако една жена е спала с 30 мъже, може би да, може би не. Пак зависи от жената. Ако жената до мен е спала с 30 мъже, на мен няма да ми е проблем. Ако един мъж спал с 30 жени, е играч, да.
За мен стереотипа, че ако една жена е спала с много мъже, е лека, до някаква степен важи, зависи, нали, пак от бройката, ако са над 30, примерно, мисля, че не е окей. Все пак трябва да си има някакво достоинство. А за мъжете също не мисля, че е окей, но по принцип при тях е по-приемливо. Не съм окей с това, но е по-окей. Ами, по принцип аз съм доста широко скроен човек и не мисля, че една жена трябва да се ограничава в това колко бройки има, защото в дадени моменти просто каквото има да се случи, ще се случи. Така че, да, може би от една страна не е много хубаво за едно момиче да има много бройки, но така се е преценил човека, също се отнася и за момчетата. Реално, колкото повече бройки има, да, може да се води като мачо, но пак качеството е много важно, защото е лесно да си намериш първото нещо. Ако 19-ка е на момиче, ти казваш, че тя е момент. Не, но и се сваля Валюто. Направо си го каза. Кой е Валю тук? Валю! Валю ще ги сваля. Предвид, че има такава достъпност. Достъпност? Не знам. Тя със сигурност е... Така според мен. Или така, или максимум така. Так си е така. Между другото, мисля, че и той е така. Той е... 9, обиди се малко. А, се значи не е така. Ще ме поглежда провокативно. Ама тя каза, че се пуска в приключения. Не искам да ползвам неговата дума, но се пуска. Който в приключения. Който ползва Тиндър да си вдигне ръка. Ползвал или ползвал? Ползва. Ползвал също. И ползвал. Добре, значи така. Добре, ползва сега. Който сега ползва? Сега даже слайпа. Добре, или 19 или 19. Според мен е 19. Не, според мен той е 19. Добре, това ги издаде. Там яко. Аз бих казал, че понякога качеството е по-важно от количеството. Даже направо си е така, така че не знам. Вие си знаете. Какво значи това? В Тиндър да си мъж не е много лесно, да ви кажа. Според мен той си е 3. Или не? Прилича на Бербатов, между другото. Вие залагахте ли, бе? Я кажете. Виж, той прилича на Бербатов. Хвърли ми една топка и залепям за кръка. Да, бе, залепям. Дай една топка. Дали ще залепи за кръка? Я да е на топка. Той мисля, че няма да изкарам топка ли? Подпис от Николай Николов. Не е Бербатов. Не, три. Три. Не. Добре, той колко е? Да почнем. Той е 6 според мен. Значи тя е 11. Тя е 11. Какво значи това? 11 твърде много ли е за момиче? Нищо не каза. Според мен така е добре. Изглеждат на хората. Така ли мислиш? Така е добре. Добре. Първо, нали, не искаме никой по никакъв начин да обиждаме. Това е просто някакво тъпо мнение, дето сме си наредили. Добре. Ами, така ли да ги оставим? Според мен да. Според мен изглежда добре. Въпреки, че тях двамата бих ги сменил, може би 3-2-2-3. Тя да е 2? Да. Ама не знам. Не, вече е досадно. Досадно ли ти? Не. О, излага. Излага, да. Според мен бройката няма абсолютно никакво значение. По принцип, за мен бройката има значение, но и качеството е много важно все пак. Всеки човек е индивидуален и може да се прави каквото иска. Така че аз съм open за всичко. Така че колкото искаш или колкото не искаш. Така че все тая. Ми смятам, че бройката е важна и за двата пола, но просто по различен начин и в различно количество. За мен бройката като цяло е важно нещо за взаимоотношенията на хората. Да, има значение, зависи, но зависи от случая, зависи от жената. Определено би имало значение за мен бройката на една жена, тъй като тя има достъпност до много мъже, за разлика от нас, и ако просто е била с много мъже, означава, че не ги е подбирала. Един вид тя умърсява нещо, за което ние се борим, реално да получим. Бих предпочела мъжа до мен да не е спал с много жени, тъй като... Но той субективно зависи колко са тези жени, нали? Зависи каква е бройката. Ако са 30, не мисля, че би била окей. Да стигнат ръцете хората, а чието бройки бабката и цяка познаха. Доста се вдигнаха. Аз чух едно листче. Верно, айде се обърнем. Да се обърнем, нали? Можем. Да, обръщаме се. Ами, не познаха първоначално, но... Моята бройка не е 6, моята бройка е 11. Девятката е много хубаво число, но ако сложим шестицата, става още по-готино, но браво, браво, познаха. Бах ти, бих казал. Е, добре, има две тройки, не сме ги оцелили. Мамо. Да. Добре, 19, ах ти играч. Не, аз не знам за какво говорите, няма така. Тиндъра го издаде. Да. Добре, 3
3 от 7... Е зле. Не е чак толкова зле. Не, не е зле. Павката и Цака ми дадоха 3, но... Сбъркаха. 19, да. Добро число е. Обаче това не е моята бройка. Това не е моята бройка. Моята бройка е това. Което е, да, почти същото, но пак е повече от 2. Моето си е това. Да, 3 ми харесва, но не съ... съжалявам, не познахте моята бройка, тя е 2. Реалната ми бройка е 6. Окей, съм и с двете, няма значение какво това е, просто така се е случило. Ми, конкретно за един мъж според мен тази бройка е окей, тъй като аз съм бил в много дълга връзка, 4 години и половина. И вероятно, ако не бях в нея, ще да имам повече бройки, но въобще не съжалявам за това. Аз ти как? Те са двамата бройка! Те заедно са го правили! Те са били заедно през цялото време. На сърфа, заедно дойдоха. Заедно. И в леглото. Двете дълги връзки, нали? Не, те с дългата връзка не е правила, обаче с... Не, аз ти как ще така ще бъде? А виж него как го заковахме директно. Браво. Беше закован. Браво. Той е единствено познат от първи път. Първи път, да. Да. Не, разменихме и него му го сложихме. 20. Изключително неудобно беше. Благодарим ви, че участвахте. И не сме обидили май никой, защото няма някакво... Няма да си кажа. Не, да изложим 19. Не, 3. Не чак толкова повече от 2. Примерно... Него колко? 3? Да, малко го обидихме, защото той е двойно. Това е най-якото, че те двамата заедно си го правили. Единия път е бил помежду им. Благодарим, че гледахте. Да. Ако искате и вие да участвате в подобно видео до година, не, защото не знам кога. Да, аз не знам. Да, не знам. Напишете... Абе, има форма в описанието, попълнете я, пишете коментари. Какво мислите за това видео и какви видеа очаквате от нас в скоро време. Къщата, между другото. Да, скоро започва. Айде.